Здравейте, приятели! Днес на 11 септември 2022 година искам да ви покажа нашия нар, как хубаво е образувал наробите. Вижте колко много нар има тази година. Правил съм няколко видеоклипа за него. Направил съм и преди няколко месеца, тогава беше в обилен цъфтеж. Но правя сега, за да ви покажа като една обратна връзка. Тогава имаше много голям цъфтеж. Бях споменал, че част от него няма да вържи, нали, да направи завръз, както в момента се вижда. Вижте колко е голям. След около месец, октомври, тогава вече те са. Този в случая вече е почти озрял, но ето тези, които са по-малките, още не са. Ще налее още, ще станат големи. Ето там се вижда добре. В момента е при вечер. Се надявам видеоклипа така да стане добър. Когато печение е толкова хубаво и се вижда добре, ето. Имаме това дърво, мисля, че 7 година вече или не повече. 2013-та. 9 години, как минава времето. Да. Целта ми е в този кратък видеоклип, просто да ви покажа една обратна връзка, за да го видите. Южна България се намираме, надморската височина, тук е около 425, ако бъда по-точен. Ето е от тук. Нарчета. Пишете ми в коментари дали ви обичате. И така, няма, с нищо не се пръска, нито се облагородява, смисъл не слагаме никаква тор, нито пък някакви химикали или пък нещо въобще като цяло. Нищо няма. Расте си свободно. И така. Може да видите другия видеоклип, ако искате, ще кача долу в описанието, само да не забравя, да го видите като една обратна връзка. Да проследите реално, нали, едно е пролета, едно е вече края на лятото, началото на есента. Чао, чао!